Ади, Светлана, Криси, Алекс, Йоана, Малин, Васко, Габи и Денис. Представите се добре, но пък са много хубави и успешно ще ставате 8 жълт план. Планчетата, само да ви кажа, се взимат от същото магазин в Мадос, който комисията. Така. Милен, Самуил и Илян. Както казах, има една типова по-малко. И един от вас не трябва да вземе. Обаче той замерих някъде една стара води кома. И викам, я ще я подаря. Кой? Така че който има късмет да вземе моето диплома, ще стане много добър. Успешно ще ставате седми клуб, жълт план с зелена лека. Дарко, Митко, Цеци, Стойо, Калоян, изпускам никой, Крис, също Крис, но скриш там. Така. Успешно преминават от 7 на 6 клуб зелен план. Един човек не е поради немърливост. Гошко е 8 клуб жълт план. Поради доста големия напредък, който казва по време на тренировките и поради изключително сериозното отношение по време на състезание. Това е наистина безмотивационен. Гошко прескача степен и вместо да вземе от 8 на 7 клуб да вземе жълт план с зелена леката, отива на 6 клуб и взима зелен план директно. Всеки на едно личе да даде трите имена ЕГН,